Ти беше първия, който ми се обади посред нощ, за да ми кажеш за тази гонка на Явор Божанков с полицаи в Горна Оряховица. Нали така? Разкажи ни, Симоне, повече за това, което знаеш по случая. Ето, виждаш, като всичко свързано с ППДБ, се опитват да смачкат темата, казват, ама той не е останал ненаказан. Щеше да е ненаказан, ако беше кандидат депутат, ма той не е. Изхвърлен от Асен Василев. Та разкажи ни. В общи линии това не е първият случай, в който Явор Божанков успява да избяга или да се покрие от правосъдие. Хубаво е да припомним и на вашите зрители и с уважение към теб и това, което правиш като съдържание журналистика, че още 21-22 година неговия брат Божидар Божанков е установяван след употреба на алкохол на територията на ОДМВР Велико Търново и той е с влязла в сила наказание. Оттам насетне всички помним стрелбата на малолетния син на Явор Божанков по друго дете на 12 години на Арбанаси, който случай също ще да бъде прикрит. И до ден днешен остава въпроса каква наказателна отговорност поеха родителите на 12 годишния стрелец тогава. Всички видяхме какво се случи в Сливен с това детенце на парапета, което беше спасено от служители на МВР и колко бързо отдел закрила на детето изолираха детето в защитена среда. Но когато става въпрос за... Арестуваха родителите на детенцето, спасено от полицаите. При Явор Божанков единственият човек, който понесе наказателна отговорност, собственика на револвера Магнум, бойно оръжие. Само да обясня на вашите зрители, че револвер Магнум, бойно оръжие, има страхотен откат. Няма как 12 годишно дете да изтърпи такъв откат и, как да кажа, ако той не е стрелял преди с този револвер. Митко Хляба се казва човека, който е собственик на въпросния револвер. Това е габровски феодал, който и към днешна дата купува гласове. Доказано, мога да го докажа по много начини, несъмнено, и то за Сотирушев, който в момента се изявява новия сив кардинал на Великотърновска околия. Той коли и беси в момента на Велико Търново. Само да добавя, че Сотир Рушев е мъжът, с когото живее Весела Лечева, председател на Българския олимпийски комитет и когото ти видя на представянето на Прогресивна България в НДК. Да, и опитах се да си задам и въпросите, но съжаление той каза, че не иска да разговаря. Той подмина. Точно така, хубаво да кажем, че Весела Лечева беше прескочена от Явор Божанков във времето, когато той беше кандидат за народен представител, па и кандидат за кмет в Горна Оряховица от Българската социалистическа партия. Весела Лечева, Мариана Бояджиева, Стоян Виталов, това са изявени социалисти от Великотърновска околия и тогава Явор Божанков на невръстните 26 години посредством неговия баща покойник Румен Божанков и доколкото знаем немалка сума пари през Кирил Добрев и Антон Котев успява да се нареди като водач на листите на БСП тогава. Но 2019 година аз още преди да създам Безпартиен БГ и Сдружение съюз на радиослушателите направихме едно журналистическо разследване. За мен е единственото такова реализирано с заловени купувачи на гласове, които претендират, че купуват именно за Явор Божанков в качеството на кандидат за кмет на Горна Оряховица. Тогава те стигнаха до там да са задържани в мерки за неотклонение. И точно ПС-ката в кавички прокуратура, за която говори Божанков, прекрати това производство и го смете под килима. Така че криминалните деяния на Явор Божанков са много, но за съжаление няма държава, която под някаква форма да му потърси наказателна отговорност. Според мен той стана жертва на собствената си глупост. Има война между вас обаче, да кажа на нашите зрители. Съдите се един друг. Не, един друг не. Той заведе срещу мене 2 дела по повод това журналистическо разследване, което беше случило в национален ефир на Нова телевизия. Журналистката Тина Ивайлова тогава като външна продукция и Трафик Нюс и направиха, така да кажа, реализираха това разследване чисто медийно, но човека, който беше с скрита камера и поставеното лице, беше Симон Милков. Забележете, той води дела срещу мен, не води дела срещу Нова телевизия и не води дела по същество за съдържанието, а за това, че съм казал, че е избран с купени гласове. Ето, да чуете и пред вас да кажа, не ме интересува какво осъждал и как е осъждал, защото всички знаем какво влияние имат те на тема правосъдие в Великотърновски окръг. Да, Явор Божанков за мен през всичкото време е избран с купени гласове. Ако някой ми каже какво е направил Явор Божанков за Великотърновски многомандатен избирателен район, за Габровски многомандатен избирателен район, за Бургаски многомандатен избирателен район, камо ли за 25 мир София, за времето, в което е народен представител през последните 10 години е натрупал богатство над 1 900 000 лева, ще бъда много благодарен. Той е от богато семейство, доколкото знам.
Разбира се, 4 апартамента на Скъпарската улица, Мармарилийски във Велико Търново, къща на Първомайци, село Първомайци, Горнооряховско, вила в местността Бабенец, Горнооряховица, която е защитена територия, забележете. И първи братовчет, племенник на баща му, Бог да го прости, който е заместник кмет в община на Пеевски, или поне кмета на Пеевски се е снимал с Пеевски под герба в онази стая 3 двойки в партийния дом. Тоест, искаш да кажеш какво лицемерие е това непрекъснато да използват името на лидера на ДПС във всякакви негативни обвинения, едновременно с това да си общуват с неговите хора и да се си в приятелски отношения. Да продължим с... Само да кажем, че ПТП-та има цялото семейство. Симона Божанкова преди 3 години и половина се обърна по капак, буквално, извинявайте за израза, на път от Горна Оряховица за село Арбанаси, то е едно баиристо място. Там Явор Божанков, за да натрие носа, така да кажа, тогава на властта, в някаква форма, пусна предложение през Агенция пътна инфраструктура в частта, където е общинска пътна мрежа и се стопанисва заедно с Агенция пътна инфраструктура. Там един участък от 100-150 метра да бъде преасфалтиран заради това, че жена му не може да кара и се обърна по капак на пътя за Арбанаси. Брат му Божидар Божанков също има път транспортни происшествия. Изобщо цялата фамилия Божанкови имат доста провинения на пътя. Всички помните и онзи случай, в който Божанков твърдеше, че някой го е преследвал с пистолет, му показвал през прозореца и щял да го гърми едва ли не. Стана ясно, че това са инсинуации и лъжи. Същото нещо е заявил и завчера, само да кажем, в събота на 4 април тази година в 4 часа сутринта при редовен обход на патрулен автомобил на районното управление в Горна Оряховица установяват електрически автомобил на Божанков, който навлиза в забранена улица. Една маневра време на патрулния автомобил е дала възможност на Божанков да избяга, да паркира автомобила и да избяга да се скрие в кооперацията, в която имат апартамент в центъра на Горна Оряховица. Лъжа е, че Божанков е отишъл сам в районното управление в Горна Оряховица. Лъжа е, че е признал. Самия факт, че времето от събота сутринта до понеделник, вчера сутринта, Явор Божанков не отговаря на повикването на служителите на ОДМВР Велико Търново, е достатъчно показателен, че той крие нещо. Самия факт, че патрулният автомобил е пуснал звукова и светлинна сигнализация, той твърди пред служителите на ОДМВР по-късно, че са били оплашил, че го били преследвали и тем подобни неща, говори за някакъв алкохолен делириум. Знам ли нещо, което... Чий алкохолен делириум? На Явор Божанков. Алкохолен делириум или под някаква форма е бил под влиянието на някакви вещества, които как иначе ще си мислиш... Това е твоя интерпретация, той не говори за това. Ама как да разсъждавам иначе пуснати звукова сигнализация, сирени и сини светлини, буркани и ти да си мислиш, че някой те преследва цел да ти отнеме живота е смешно. Не е правдоподобно оправдание. Именно за това ОДМВР предприемат принудителната административна мярка да отнемат свидетелство за управление на моторно превозно средство и разбира се вече да съберат материалите по този случай да ги изпратят на Софийска градска прокуратура, защото Явор Божанков към днешна дата е лице с имунитет и знаете какъв е закона в тази му част. Но не за първи път той използва подобни оправдания с цел да оправдае деянията си. Дали нарушения, дали престъпление, това вече ще квалифицира Софийска градска прокуратура, но за мен той стана жертва на собствената си глупост и видяхте много добре как вчера буквално Емил Дечев си изтри, го използваше като изтривалка с цел да оправдае, че видите ли, това не било наше МВР, а било не знам си кое МВР. Въобще цялата тая... Да, това прозвуча доста преднамерено, даже и инфантилно, като всички знаем, че Явор Божанков е изхвърлен от ППДБ. Не позволи Асен Василев нито на своите да го номинират, нито на малкия коалиционен партньор. Така че, хайде, стига сега с тия съчинения по картинка на Емил Дечев. Просто казвам, че го използваха и буквално той трябва да се замисли дали неговите съпартийци доскоро, дали не използват този случай с цел да, още повече да го изолират от политическата среда. За мен е това, което е направил Божанков събота сутрин, като големия стожер в кавички на правото, правосъдието и законността в България. Човека, който използва трибуната на Народното събрание да се саморазправя с мен, беше сепулко, политическо сепулко този човек. За мен е политически труп вече от тук нататък и не би било редно никой да му дава каквото и да е било значение. Още повече на нещата, които говори, публикува. Вчера излезе с оправданието, че имал починал близък човек и за него това било по-важно и нямало какво да отговаря на глупости.
Ако за него е глупост да избягаш от полицейска проверка, в европейска бяла правова цивилизована държава, която ти претендира, че си стожер на правосъдието, нали, всеки един зрител ваш може да си отговори много добре на въпроса, това доколко е адекватна позиция. Да не говорим, че няма никакво мнение от страна на, примерно, Иво Мирчев. Аз вчера го сгащих след участието му в 120 минути и така доста дълго и просторно успях да си задавам въпроси и той се опита нещо нали, така, да ме опрекне с едва ли не Явор Божанков ме бил осъдил. Хора, това са дела от частно правен характер и всеки журналист, човек, който занимава с обществено-политическа дейност, обществена дейност изобщо, трябва да е готов да плаща подобни цени на хора, които не са доволни от разкриването на истината. Но това не пречи аз да повтарям колко години вече подред, че този човек е избран с купени гласове и ползва нечисти методи, с които да участва в обществено-политическия живот. Благодаря ти, Симоне. Симон Милков беше на телефонната линия. А сега, драги зрители, ще избера Явор Божанков, за да го попитам за неговата реакция на твърденията на Симон Милков, че е избиран до сега за народен представител с купени гласове. Да видим дали ще ми вдигне. Не вдига Явор Божанков, макар да познава моя телефонен номер и друг път съм му се обаждала, за да каже своята позиция по твърдения, въпроси, обвинения. Има правото да стори това. Ако по-късно ми се обади, ще публикувам в ПИК неговия отговор.